това съм аз, Workshop 1 и днес ще ви покажа една редстоун система, която ще си направите автоматична градина за Netherlands на български Брада в Салтада. Ето така изглежда и така действа. И да, сега ще ви покажа, ще ни трябва пясък на душите, някакво блокче, лепка в бутало, червен камък, ръчка, червенокаменен инсталатор и изчекайте само малко да слова тук меча, защото е правен от домени айтъмса и не искам пак да го правя в начало. Така, червенокаменен инсталатор, ръчка взехме и вода. И нека започваме. Така, почвате, слагате пясък на душите. Първия ред може да е някъде 7 блочета. Ето така. Да, стигаме толкова. Втория ред, задължително, трябва да е 5 реда. 5 реда. До сега 2. Три. 4. Следния ред. 5. Ето така. Така ще изглежда нашата градинка. И сега. Тук слагаме лепка и бутала. Ето така нагоре. Сега рестон системата. Нека да маним този ред, за да може по-бързо да направим. Той също. Така. Системата е много лесна. Само слагате червенокамерни инсталатори навсякъде. Ето така. Ако ви кефи моят текстчър пак, ще има линк в описанието. Слагате редстон така. После този редстон го прекарвате ето към тука. Тук слагате един червенокаменен инсталатор, за да може да стигне до там редстона. И тук също да по-сигурно. И сега. Ето, работи. Сега. Рисуваме тук двата реда. Тук слагаме блокчета. Ето така. Включваме системата. И тук също правим, но като тунел, нещо подобно. Ето. Тук пълним вода. Така. И вече може да почнем да го закриваме. Почваме от тук е така. Така. И да, ето.
едната страна сме готови. Само тук. Така. Ето също и отзад сме готови. Така. И ето. Готови сме. Така. Сега тук ще го заградим. Така. Нека бъде. Сега ще вземем някакви стъпала. Каквато нека да бъде. Така. Така, така. И така. Ето. Така. Ето. Готови сме. Сега ще покажа как работи. И дали ще работи, да сте сигурни. Така, посаждаме брадавца от тази. Така, посаждам на този ред малко и на този също малко, защото много занимава къде са за сега цялата. Защото все пак на пяска от душите много бавно се върви. И сега ще покажа. Цъкате ръчката. И ето, пуска се. И се обира. После само се обира. А може и да го направите сама да се обира, като сложите отдолу честове и хопари. Сега ще покажа какво представлява това. Самото обиране. Само така един хопър. Ще ви трябват капан гърдите и обикновен съндък. Това е така. Тук дупки. Тук още една дупка. Две надолу купчета. Така. Тук слагате съндък. Тук капан гърдите. Тук съндък. И тук пак капан гърдите. После. Само клякате и слагате хопари. Ето. И ето. Ето това представлява и когато вече дойде самия Нидерландс, когато дойде вече тук, само се прибира и това е много интересно. Тук да го довършим само малко, да е по-симетрично, да е като от другата страна. Абонирайте се за мен, ако ви кефят моите клипове. Ръчката винаги трябва да бъде пусната, само когато искате да обирате, изключвате. И това беше от мен. Аз бях Workshop и днес ви показах една редстълна система, която си правите автоматична градина за Нидерландс на български брадавца от Ада.